Аз съм Дан Сивок, както виждате, това е Пресли, уитвестен, ютубър, стример, как си, приятелю? Как се усещаш да си в Мегамол? Много съм вдъхновен. Вчера бях на Штебе, чорба и много били. И днес съм супер, спал съм 2 часа и днеш минус. Ти ми дръпам. Ти как си? Добре съм, много ми както винаги. Продължавай да стримаш и да действаш. Ти продължавай да правиш каквото правиш. Айде, запакте и всички фенове на гейминга. О, да, живи здрав, айде.